Здравейте на всички! Днес сме с лебедката Легионар 70-6. Работният кон на новата серия лебедки Легионар, произведени от нас, от Балфур. Тази машина, която виждате тук на въртящата се платформа, е оборудвана с теглич, монтиран на щита с щифтовете тук, и система ABR, която служи за регулиране интензитета на спирачката. Виждаме го и на стикера тук. Системата ABR е патентована от Балфур и служи за регулиране на напрежението на спирачката. Много полезна, бих казал незаменима при контролирано сечене, когато опъвате дървото, което ще режете, без риск да го опънете твърде много или твърде малко. С тази система регулирате с милиметрова точност напрежението на спирачката, следователно и опъна на вашата лебедка. Всички лебедки Legionар имат супер уплътнено въже, 90 метра за модел 76. Щитът е изработен от Ardox, изключително устойчив на износване материал. Всичко е покрито с епоксидна прахова боя, така че издръжливостта с времето е много висока, както на боята, така и на материала под нея. Щифтовете са с бързо освобождаване, с ключ, а регулируемите крачета се повдигат просто като ги обърнете нагоре. Всички машини от 5 тона нагоре имат половин макара с бързо отваряне. Ще ви го покажа в следващата обиколка. Това служи за странично тегляне, т.е. лебедката е поставена така. Ако искам да тегля странично безопасно, силно препоръчвам да използвате макарата, тази долу. Както виждате, лебедката е изцяло редизайнирана за по-модерен вид, но и за да бъде по-практична. Тук показах как се отваря макарата наистина много лесно. Решетката, която виждате горе, е сгъваема. После имаме стандартно държачи за моторни триони и брадви от двете страни. Разбира се, силата на спирачката може да се регулира и от тук с това копче. Прорези за използване на веригите, така че когато теглите с вериги за извличане на дървета, закачате ги тук, а след като веригата е тук, можете да я закачите към щита и да теглите трупите директно до място, където да ги натоварите. Лебедката Legionar е единствената лебедка, която наистина е произведена в Италия. Има много производители на горски лебедки, но Балфур е единственият италиански производител. Тази машина е изцяло произведена в Италия. От рязането на ламарината до крайния продукт. Всяка машина, и тук завършвам, се тества с специално оборудване и при всеки тест се издава доклад за теглянето и интензитета на спирането. Така че машините са абсолютно тествани до краен предел. Има и други малки екстри, като това отделение за вещи, държач за ръкавици. Едно нещо, което щях да забравя, е новост при тези машини – съединителят. Всички лебедки на пазара имат съединител залепен за зъбното колело, нали? Вярно е, че съединителите на горските лебедки издържат дълго, но ще дойде ден, когато ще трябва да бъдат сменени. Когато ги сменяте при другите модели, трябва да смените цялото зъбно колело, което е много скъпо заради сложната машинна обработка. При нашия модел имаме съединител с вложки и когато трябва да го смените, сменяте само вложките. Това е новост, която практически не променя нищо, но когато сменяте съединителя, ще платите 4 пъти по-малко, отколкото при лебедки от други марки. С това приключих. Поздрави на всички! Ако искате да разгледате нашите лебедки, свържете се с нас, с дилърите или посетете нашия уебсайт или социални мрежи. Благодаря на всички! Чао!